Здравейте на всички, аз съм от Animal BG и това новото ми поредица, което се казва Wild Animal, което означава диви животни. И ще обяснявам за дивите животни, на които за всяк, т.е. един епизод ще обяснявам за един вид диво животно. Или ще съждавам между два вида, смисъл, ще ги противопоставя, смисъл. Ще обяснявам предимите и разликите между двата вида диви животни. В смисъл, да, това е мисълта ми. Като сега, примерно, съм избрал за вълк и куче, ще съждаваме върху двете. Ще обяснявам какви са разликите какви са им разликите и какви са им приликите. Започваме с кучетата, тъй като най-много хората ги познават и ако нещо не се сета да кажа, тъй като го казвам така на изуст, т.е. смисъл, сега го измислям. И надявам, че другите епизоди ще не ги измислям, нали, всичките неща, но ще добавя едно-две неща, които се забравя да напиша, завищо е химикалката. И, започваме, кучетата, това е първото. Кучетата са домашните любимци, които са произлезли от вълците преди много време. Да не забравя всъщност. Ще казвам и исторически данни за животните, нали, ако ги знам всъщност. И така. Различни видове са кучетата, все пак. Те са наистина различни видове. От най-малките, които са пинчерите, не пинчерите ми, дакерите, които са и кучетата кремишката ги наричат още, до най-големите, които още може да кои са. Аз винаги си мисля, че са хъстите, не знам защо, но е добър на ставата също. Нали? Тоест по-високите, които са. И нека само обясня нещо, че кучетата всеки вид, всяка една порода куче си има своите предимства и своите качества. И нека да обясня само за кучетата. Първо, те са, нали, трябва да са пазачи. Няма че от размера на животното, в смисъл кучето, в това ред на мисли. Няма смисъл да се биете срещу куче, което е, дали, такова кученце. И затова толкова действително аз виждам такива кучета, го такива, не да виждате точно колко, но толкова, мисля, ако гледате на така, толкова някакъв кучето. В смисъл, те са малки, така, където са толкова. Те са пазачи, те лаят, но и хапят жестоко. И кучето е едно от най-умните същества на Земята. Всъщност хората са ги употребявали, за да защитават техните домове. Така се каже. Кучето, за да се обучи на куче все пак, му трябва поне една година да се обучи с около 6-7 неща. На смисъл да прави номера, да сяда, да кляка не може, но да сяда, да ляга, да дава лапа, да седи на задни лапи. Ще ви кажа тактика. Тъй като аз съм куче и знам, нали, как да го обучавам него, поне аз не го знам как да го обучавам, смисъл, аз се обучавам с храна. И това е една тактика, да го обучавате с храна. Давате му храната над него, ако искате да научите на задни лапи, давате му храната над него и той се става на задни лапи. След някога ще се стане, в смисъл, колкото го фадне, пак ще седне. Друго, че не е лесно да учиш кучето да седне, в смисъл, като нещо, която отгоре, нали, не е чак на главата, но някъде, както е така, нали, да го гледа, той ще седне само смисъл. Ако очите му няма да седне, ако е малко по-високо от погледа му, той ще седне. Поне така съм обучил нашето куче на село, което е много умно всъщност. Означава, че е много плодове. Да, давайте плодове на кучето и гледайте да не оплешивява. Защото това е проблем, в смисъл кожни проблеми при оплешивяването. Други характеристики при кучето, всяка порода куче или им се режат ушите, защото има породи кучета, които им се режат ушите и опашките, но други пък са с по-остри уши, други са като на мечка ушите. Също има такива породи кучета, които вечат на мечка. Наистина точно топчести са. Друго, което сега не се сещам е това, че всъщност кучетата, една от разликите между кучето и вълка са зъбите. Това, че вълка е по-дебела козина
И това, че вълкът има малко по-дебели лапи, по-големи, смисъл, не дебели, по-големи лапи, тъй като той е диво животно, както в другите клипове ще писам за тигри, лъвове и такива неща. Та, мисля, че за кучето това беше. Ако сета нещо, ще го напиша. Ще го обясня в края на клипа. Вълците. Те са различни. Има бял вълк, има и сив вълк. Има и черен, има и цветен. Да се отгоре. Белият вълк е, така се каже, много рядък вид вълк, който не са много рядък. Сив вълк, има и черен, те е смисъл като цвят на кознята, да говоря. Са различни видове. В смисъл, всеки вид вълк е много специфично като кучето. Има специфични указания, смисъл за него как примерно. Има много вълци и ще обясня една история с една жена. Отглежда вълци, смисъл, занимава се с вълци и малко си има вълци и тя ги пуска на планината. Това е едно от нещата, което искам да обяснявам сега. Те ги пуска в планината и те там се разходят. Значи, вълците, като ги потомите, освен че са домашни вълци, нали, т.е. кучета, те всъщност трябва да се разхождат навънка и да ловят нещо, за да могат да се запазят инстинкта. Ако е малък вълк, иначе да кажем малко куче, ако малък вълка, в смисъл бебе още, майка му се загубила, вие го приемете, нали, естествено, ако ви е жал за него, и че дори да ви е жал да го вземете, защото да се загуби един вълк е голяма загуба. Едно вълче на всичко отгоре е по-добре голям вълк, отколкото малко вълче, защото малкото вълче не може да не продължава рода, тъй като големия вълк, какво е родил. Рода му, ако някого отгледа, рода му готов. Добре, нека да само заведе вече да продължа. Значи, главното при малките вълци да ядат много мляко, да ядат много месо, да ще отгоре. Все пак те да ви зад вас, не все пак. Малко е трудно, защото са около хора, тъй като те са свикнали около хора, но като ги пуснете в планината и така да се каже малко ги прогоните, те ще свикнат и сами да живеят навък едно светло. Затова се затворих стоите косите, защото там виси много светло па сторите нещо да не кае светлината. Това животните, вълците, флората мисля отново обяснявам, са диви животни, но диви животни по-малко диви са, но те са разделени на два вида вълци всъщност. Вълци се разделят точно на два подвида, тъй като вълци са диви. Те се разделят на два подвида. В смисъл, не мога да обясня точно, но вълците се разделят на така. Значи, едните вълци са в група. Другите са вълци единаци. Много интересно вълци единаци. Много се различи, освен че ходят сами, в смисъл не са в блудница. Ходят сами, нали, ловуват сами. Както го наричаме ние, всеки за всеки. Бориме се един за един. Без да ти помагаме. Вълците си помагат, те си бидат за плячка дори. Дори най-големи вълк, в смисъл, ако са в блудница, дори най-стария вълк, който е водача всъщност на блудницата, той е така да кажа, че той трябва да се грижи цяла блудница, трябва да намира храна, заедно с женските, нали? И женските всички вълци са храна. Но най-галното, че при женските, като търсят храна, тя търсят за малките си храна. Защото то е ясно, че тя търсят храна, но да. Вижте,